हो गया अज़ान। Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اگر ہم زمین میں تمکنت عطا کریں تو وہ نماز کو قائم کرتے ہیں, زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. Те са онези хора, ако ще им дадем властта в земята, те ще спазват молитвите и ще казват за добрините и ще забраняват за лошития и всичките неща са в ръцете на Бога. С благословите на Бога днес Джамаат Ахмадия Япония направила, построила джамия. Нека построеното на тази джамия да бъде благословена с всякакви начини и вие да изпълнявате този цел, за който вие построихте тази джамия. Джамиите другите мусулмани също построят и те харчат милиони долари и много красиви джамии построят в тука Япония. Това е първата джамия на Джамаат Ахмадия муслима, но това не е първата джамия в Япония. Хората казват, че другите мусулмани построили тука повече 100 джамии. А само построеното на джамия, това не е нещо, че някой да казва, че ние изпълнихме нашия цел, постройки тази джамия. И това нещо също. Тази джамия, която ние построихме, това е най-голямата джамия в Япония. И това не е много важно нещо, че ние изпълнихме нашия цел. Нашия цел тогава ще бъде пълнен, когато ние получаваме този цел. Защо ние правихме бейт на обещания Масия алейхиссалату вассалам? И това е, че ние да имаме връзка с нашия Бог и да спазваме неговите молитви, да помагаме на неговите хора и да имаме промяна в нашите дела. И да бъдем добри, да вършим добрините. И да изпълняваме, да разпространяваме красивото учение на исляма до всеки човек на този народ. Когато Япония свободи и те японците се връщаха към религията, когато някой каза това нещо на обещания Масия алейхиссалату вассалам, и той да разпространява съобщението на истинския ислям. Обещания Масия каза,
че ако те се обръщаха към исляма, японите преди 100 години, тогава нека да пристигне до тях истинския ислям. И каква нужда има на японите те да обръщат към мъртва религия? Той каза, че другите мусулмани, те нямат душа за исляма. Те какво ще дадат полза за религия на другите? Обещания Масия каза, че другите мусулмани затвориха вратата на откровението. И тяхната религия стана сега като мъртва. И той с много болка каза, че другите мусулмани, те не са жестоки със себе си, казвайки това нещо, че сега няма да Аллах благослови с откровението. И показвайки своите вярвания и лошите дела, те забраняват на другите хора те да влизат в исляма. И те нямат нищо, с което те да унищожават другата религия. Той каза, че трябва да има в нашия джамаат да бъдат приготвени, те да бъдат много храбри. И след това той за проповед в Японията, той каза, че ще пише една книга. Затова обещания Масия алейхиссалату вассалам, както той подчинявайки на пророк саллаллаху алейхи васалам, той дойде да разпространява съобщението на пророк саллаллаху алейхи васалам в света. Джапан също е в това. И така и другите полуострови и целия свят е в това. Това е благословите на Бога, че вие сте хора, които дойдоха тук. Вие дойдохте тук и това е благословите на Бога, че има и от вас такиви, че те имат развитие в своя бизнес тук. И има и такиви, че в бизнеса те има по-хубаво състояние от Пакистан. Има и от вас такиви, вашите прадядовци приеха Ахмадия джамаат. И наистина от тях може би са такиви, които може би желаех ли, че нека да даде Аллах на нас възможността, че ние да отиваме в Япония и да разпространяваме истинското учение на исляма. Но те не можаха да изпълняват своето желание. Но Аллах на вас ви е дал тази възможността, че в Япония, че вие дойдохте тук и в света да разпространявате това съобщение. Само заради бизнеса вие дойдохте тук. Обещания Масия алейхиссалату вассалам с болка той казва, че другите мусулмани те няма да могат да разпространяват исляма в Япония, защото те са хора, които затвориха вратата на откровението на Бога. Те направиха мъртва религия на исляма. И в Япония или другите държави те не се нуждаят от мъртва религия. Той каза, вие сте, които може да дадете свидетелствате, че ислямска религия е жива религия.
И това вие може да съобщавате на света. Когато с Бога има връзка и те затвориха вратите и няма да имат връзка с Бога, тогава каква е разлика между мусулманите и в другите религии? Ако искате да ислям да победи на другите религии, тогава това може да стане само с това, че да имаме жива връзка с Бога, съобщавайки на света, че ислям е велика религия, че Бога на исляма, той сега говори с онези, на които той обича. Може да показвате величествието на исляма, че не само да имате бизнес тук, че всеки от вас трябва да има връзка с Бога. Няма нужда да сабия да разпространява на исляма. Ислям се нуждае от тези хора, които съвършено вярват в Бога. За разпространяването на исляма се нуждае от тези хора, които се спазват своите молитви. За разпространяването на исляма се нуждае от тези хора, които да не убиват на един на друг, че те да поправят себе си и да вършат добрини. Това е много голяма болка, че на една страна те отказват откровението на Бога, на другата страна те искат да разпространяват исляма с сабия. Те са много строги в това нещо. Те убиват на обикновените хора и така искат да разпространяват исляма. Преди няколко дни, който беше в Париж, това беше много жестоко нещо. Показвайки такива неща, те не получават благословието на Бога. Така Аллах ще се ядосва от тях. Затова това е много голяма работа на ахмадите, че където те да спазват своите молитви, там също да разпространяват, проповядват истинското учение, красивото учение на исляма. Затова тази джамия, която ви построихте, това се нуждае да изпълнявате, да се молите тук 5 пъти на деня, да спазвате своите молитви, да изпълнявате, да гледате какви неща ви вършите, да изпълнявате правото на тази джамия, трябва да проповядвате. Обещания Масия алейхиссалату вассалам е каза на едно място, където искате да се познаете на хората с исляма, там трябва да построите джамия и така Аллах ще отваря вратите, хората ще знаят за исляма. Тази джамия ви дава това задължение, че където вашите молитви ще станат добри и там също да бъдете готови за проповед. И медиите много излъчваха новини за тази джамия и показват, че ислям е една мирна религия. И това излъчваха през целия държава. И това е работата на всеки ахмади, който живее тук. Той да показва със своите дела това нещо. Японците, за тях джамията не е нещо ново нещо. Казва, че тук има 100 джамии. За откровението на нашата джамия, защо толкова е важно?
Защото различавайки от другите мусулмани, ние да показваме истинската картина на исляма, тази картина, която е показана от пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и за показването на това истинската религия Аллах изпратил на обещания Месия алейхи ва саллям, и за показване на тази хубава картина вие трябва да изпълнявате своето задължение, и тези задължения няма да бъдат избъднати до тогава, че вие не само да вярвате, но трябва да показвате и да опитвате, че да вършите добрини, да обичате един на друг и за братство да опитвате и да напредвате, да помагате един на друг. Нашия велик пророк където той гледа и където обещания Месия алейхи ва саллям гледа, че вие какво показвахте? Трябва дали вие разпространявате мира и братство, трябва да това да гледаме. И в Коран също казва Аллах Таала, само да казване, че алхамдулилlah с благословите на ние вярваме в обещания Месия алейхи ва саллям. Алхамдулилlah, ние сме Ахмади, това не е достатъчно. Този стих, който рецитирах, това се обръща нашето внимание към тези неща. Най-първо Ахмадите са, които трябва да изпълняват тези неща, защото ние сме онези, които вярваме в този имам, който дошъл от Бога. Ние сме, които показва, че исляма е мирна религия. Един Ахмади, който казва, че той е свързан с халиф, за него Аллах е казал няколко неща. Най-първо да се спазва своите молитви. Това е най-важно нещо. Затова вие сте създадени. Ако не се спазвате молитвите, тогава това претендиране не е истинското, че ние сме мусулмани. Тогава не е истинското претендиране, че ние ще имаме революция в света. Това претендиране не е правилно, че ние вярваме в обещания Месия, който слуга на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Защото неговото идване е само за това, че човек да има връзка с Бога. И втория цел да помагате на един на друг. В този стих Аллах казва, че това е качеството на истинските хора на Бога, че те се страхуват от Бога, се спазват молитвите и харчат от своите пари за Бога, и помагайки на хора, те харчат пари. Не в своя живот, те няма да имат това революция, че напредват в преданността, но показвайки своите примери, те свързват с другите, да участват с тях, казват на тях, че каква е цел за този живот. Те казват на другите, че как да се пазим себе си от дявола. И ако ние в това време вярваме в обещания Месия алейхи ва саллям, тогава ние трябва да пазим тези неща. Това е благословите на Бога, че другите мусулмани не са свързани с един на друг. И след него има системата на хилафът. Аллах е дал на нас сила, че ние сме
като починяваме на един глас и ставаме, сядаме по този глас. И това показва силата на този джамаат. С благословите на Бога ще дойде това време, когато държавите, влизайки в джамаата на Ахмадия, ще разберат истинското исляма. Но сега пак света гледа към нас, че да казвате на нас истинското учение на исляма. И това също е победа, която Аллах показва в света. Но полза ще има на тях, които ще починяват думите на Бога. Затова Аллах казва, че ако искате да получавате това благословие, трябва да вършите добрини, да разпространявате добрини, да се пазите от греховете и пазите на други себе си и на другите. Ако така ще вършите, ако ще бъдете свързани с тези заповеди на Бога, тогава винаги ще имате развитие. Затова всеки Ахмади трябва винаги да помни, че да има промяна и развитие в своите добрини. Тогава света ще се обръща към него. И това нещо ще има, ще даде победа, че когато държавите, влизайки в истинското учение, ще станат слугите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И затова това е много голяма цел, за който Аллах благослови и дава блага вест на своите слуги. Но онези мусулмани, които не са жестоки, онези мусулмани, които са справедливи и не се забравят своя Бог и се пазват неговите молитви, а не онези мусулмани, които дават раздор в света, а онези мусулмани, които са добри и които са свързани с системата на Хилафат Ахмадия, не само в събранията, да не казват това, но да разпространяват добрини и забранявайки за грехове, най-първо гледат себе си. Които да пазят системата на джамата и ятват своето воение. Те са онези неща, с които вие ще получавате близостта на Бога. Те са онези неща, така ще изпълните правата на хората на Бога. Те са онези неща, които ще ви правят истински Ахмади. За който очаква обещания Масия алейхи салату ва салам от своите хора. Има и такива от вас, които казват, че ние ще дадем всякаква ятва за хилафът, но когато се карат помежду си и така казваме, че да станете единни, тогава казват различни неща. Затова ако искате да станете истинските Ахмади, тогава ятвайки трябва да разпространява мира. Когато вие сте свързани с тази джамия, трябва да помните, една тухла, вие не сте свързани с тухлите, но вие сте свързани с онзи човек, на който Аллах Таала е изпратил за тази работа, че хората да свързват с Бога и да забраняват всичките кафи помежду си и да бъдат свързани с тази система, която иска жертва не само за парите, но и така за своите желания. Само не иска, че други да вършат добрини. Най-първо гледа себе си. Дали вие,
който казвате това добро нещо, дали вие сами вършите това нещо или не. Да забранявате на другите да вършат лошития, най-първо гледа себе си. Много от вас са от Пакистан, където вие нямате свобода за да се молите. Имате много проблеми и изпитания, където вие не може да казвате своята джамия като джамия. Имате наказание, където вие не може да разпространявате проповед, съобщението на мира, и така вие отивате в затвора. Има и такива от вас, които тук дойдоха и искаха да живеят тук. Затова дадете внимание на това, че как Аллах ви е благословил тук, че няма проблем да се молите, да казвате на джамия, няма наказание тук, и да разпространявате съобщението за мира. Хората харесват и не ви изпратят в затворите. Дали тези неща не изискат от вас, те вие да имате революция в себе си и да имате промяна, да знаете защо вие сте създадени и да не вършите своите желания и да искате благословие на Бога и да обичате на един на друг и да разпространявате този обич в обществото. Трябва да имате тези качества, които Аллах иска от нас. Само да построим джамията, няма да имате такива качества, но трябва да опитвате с всичките усилия за тези качества. Аллах в Корана така казва. Аллах казва, Сурат Сатира, стих, че хората, които искат прошка, се пазят молитвата. Заради Аллах те пътуват. И само се навеждат заради Бога и правят сайде и вършат добрини и забраняват от лошития и така спазват своите молитви. Те са истинските вярващи и да дай на тях благовест, че човек да стане истинския вярващ. Най-първо усилие, че той да иска прошка от Бога, да казва, че той е вършил лошития и казвайки тези неща, да обещава, че няма да върши пак такива грехове, не само големите грехове и малки неща, които правят раздор в системата на халафът, също те са грехове. И когато това изпълнява това обещание, тогава спазвайте молитвите и да вървете както Аллах иска от нас. И какво Аллах иска от нас? Както преди ви казах, че Аллах иска от нас, че човек да служи на Бога и да спазва неговите молитви, както Аллах казва, че ма халактул джинна вал инса илля лиябудун, че аз създадох на бесове и на човека само за това той да се моли на мен. И онези хора, които правят бизнес,
те също трябва да спазват молитвите и обикновените хора също трябва да спазват молитвите. И джамията, да построят джамията, много хора ятваха за парите. Има и такива хора, които с много труд ятваха за джамията. Децата също дадоха много добър пример. Но тези дали той е дал много голяма ятва за джамията? Това е свързано с вас, че да спазвате своите молитви. Тези ятви тогава ще бъдат прияти при Бога, когато ще идвате в джамията за молитвата. И да спазвате молитвата на Бога, както Аллах казва, да хвалите на Бога. Може да изпълнявате този заповед тогава, когато се молите, да хвалите на Бога. И както толкова трябва да хвалите на Бога, че Аллах ви е благословил тази джамия. И така той отворил за вратите на проповед. Да хвалите на Бога така, че той е отворил новите пътища, да показвате истинското учение на исляма. Да хвалите на Бога, защото той ви е дал добър бизнес и добър живот. И това не е свързано за вашето знание или разум. Това е само благословите на Бога. Затова винаги съпоменавайте благословите на Бога. Това е също хваля на Бога, че ако някакви изпитания, пак да бъдете благодарени на Бога. И може да хвалите така на Бога, че на вас ви е дал възможността, че вярвате в този имам, който дошъл от Бога. Аллах казва, че вярващ човек, когато пътува, той пътува само заради Бога. Затова вие, които дойдохте тук в тази държава, напредвайки в проповед, да получавате благословите на Бога. И така Аллах каза, че вярващите се навеждат пред Бога. Но това също означава за своя живот, своите пари харчат по пътя на Бога. Затова винаги изпълнявайте своите обещания. Не само да казвате с думите, че ние ще ятваме нашия живот и парите по пътя на Аллах, но също дадете добър пример за това. И така Аллах казва, един вярващ трябва да се навежда пред Бога и да прави сажде, че да питва да приближи до Бога и да се моли. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал, че когато човек прави сажде, той е много близо до Бога. Затова трябва да търсите тези сажде за близостта на Бога. Това не е само, че наведахте своето чело пред Него, но с много преданността, навеждайки пред Бога, да опитвате, че Аллах да е доволен от вас. Пред Бога, ятвувайки всичките неща пред Бога, да не мислите за своето уважение. И забравяйки своето уважение, подчинявайки заповедите на Бога, спазвайки системата на джамата,
трябва да дадете внимание на тези неща и подчиняването на система за това, че това е заповед на Бога и така човек приближава до Бога. Защото тези sajde са, че човек да приближава до Бога и тогава те са прияти такива sajde, когато човек има предаността. Трябва да търсим това нещо и когато има възможността да правим такива sajde и когато човек се обръща към Бога да приближава до Бога, след това всичките усилия човек да проповядва за добрините на другите и така те да идват близо до Бога и трябва да проповядвате и съобщавате на другите, на онези хора, които само за света работят, онези хора да спазвате на другите хора от огня и от греховете. И това е работата на всеки Ахмади. Това е задължението, това е нашето задължение, че да спазим на хората от наказанията на Бога. И също трябва да помните, Аллах Таала тук казва, че истинския вярващ спазва границите на Бога и да гледате тези неща и да изпълнявате на заповедите на Бога и с всичките усилия да изпълнявате заповедите на Бога и онези неща, които Аллах ни е казал, които Коран показва на нас. Трябва да спазим тези неща, които Аллах е казал и негови пророк саллаллаху алейхи ва саллям е казал. Да спазим тези неща, които обещания Масия алейхиссалату ва салям е казал на нас. Трябва да се обръщаме внимание към тези неща, да слушаме на тях и да изпълняваме на тях, които халифа казва, своята вяра и да спазим своите дела. В нашето време Аллах ни е благослови със системата на хилафът. Трябва да уважавате на тази система, че за мира на религията това е много важно нещо. И това блага вест на вярващите, които подчиняват тези неща. За това винаги да гледате себе си, да сте свързани с онези хора, на които Аллах казва, че те са истинските вярващи. Това е блага вест за тях и това е благословието на Бога, че той е направил така, че всичките неща, които са в света, те също помагат на джамата. Всяка година джамат харчи много долари за това система, за че това е системата, чрез която ние имаме връзка с халиф. Една майка каза, за възпитанието на деца нямаме нищо, че те да обвиняват на мисионера или да система, че 6 дни децата или са в училища, или са при родителите. И когато те са в дома, те трябва да гледат програмите на халифа чрез МТА. Така те ще приближават да имат връзка с халиф. И така те ще знаят за системата на джамата. И ако родителите искат да спазят своите деца, тогава те също трябва да бъдат свързани с програмите на халифа и така и да правят със своите деца. Ахмадите пишат, които не са ахмади, че слушайки вашия хутба, петична проповед, ние знаехме истинското учение на исляма. И ахмадите трябва да бъдат единни. Тогава те трябва да бъдат свързани с програмите на халифа
ако има разлика за времето, когато има живо предаване за петичната молитва в Великобритания, тогава е различно време, но има и другите програми, които вие може да гледате. Една болест при няколко хора има, че те търсят слабости на другите. Да не търсете тези слабости, да вършете добрини. Дали той е президент или има други задължения, с обич и уважение да възпитават на хората, да разпространяват обичта, да няма да имат раздор и кафги. Те съобщавате вие на другите, че обич към всеки, омраза към никого. И ако в своите сърца има такива неща, които не са добри, тогава то не е добре. Онези, които има такава неща, те само заради Бога да имат промяна в себе си и да участват с тях, на които Allah дава благовестие, те са истинските вярващи. Понякога в къщите хората говорят срещу системата на джамата или за онези хора, които имат задължения, но така вие ще лош пример ще дадете на своите потомства. И трябва да мислите, вие казвате, че ние се разпространяваме добрини в света. И най-първо гледате себе си и трябва да възпитавате на онези хора, които живеят във вашата къща. И вие построихте тази земя, но както ви казах, че тогава ще бъде добре на ахмадите, които са от Япония, да учат религията, да имат развитие в вярата, да не гледате, че те онзи ахмади как е той, ако той е слаб, че вие да дадете добър пример на него. Преди ви казах, че Allah не е роднина на никой, който ще върши добрини, ще спазва своите молитви, Allah ще помага на него. Нека Allah да прави така, че всеки ахмади да изпълнява този цел и така да прекарва своя живот, и тази джамия ще промени и дава сила на вярата на всеки ахмади, и той да има революция в себе си, не само с няколко време да построихте тази джамия, но с истинския начин да бъде свързани с тази джамия. Ще ви разказвам за джамията. Тази земя, то е 1000 квадрат метър и построиха две. Хората гледат, че то е най-големия булевард за това място и има гарата близо и тук идват влакове от големите градове. И името на тази джамия е Бейтул Ахад. Аз дадох това име. И от Кадиян, джамията Мубарак и Дарул Масih докараха тухлите за берекет. Тук в тази джамия могат да се молят 500 хора и хол има за жените.
и има място да правят малки събрания и да се молят. На втория етаж има библиотека. Там има къща за мисионер и за гостите има стаи. Тази джамия сграда купихме, но правихме много промяна и така и има минаре. И хората гледат тези неща и се обръщат тази джамия, защото когато се минават близо до джамията, тази джамия не само в Япония, така и в Тайван и други държави, това е първата джамия. Нека Аллах да даде възможността на другите места също да построим джамия и да има развитие на джамата. Както ви казах, че купувайки тази сграда, превърнахме в джамия. В юни купихме и харчихме повече от 13 милиони. Това в лири британски или в долари 1 милион и 200 хиляди долари. Половин център е дал и половин тука се събраха. Тука то е много малък джамат. Те ятвувайки заради Аллах, те участваха в това нещо. Нека Аллах да ги благослови. Когато купихме това, най-първо мислехме, че това лесно ще стане, че да има разрешение за да построим джамия, но дойде такава време, че това стана много трудно. За регистрацията на джамата и да използваме това за джамията беше много трудно. На едно време адвокатите казаха, че това е много трудно и джамат няма регистрация. Може би ще има проблеми за джамата, че най-добре да отказваме да построим джамия, но Аллах направил така, че той помагал на нас и местните хора също това беше, че те ще притесняват, защото това е много малък град и това е първата джамия. Но когато имаха събрание с местните хора и Аллах така е променил техните сърца, че веднага те съгласиха. Може би няколко тук сядат от тях. Тези всички неща показват, че ахмадите, които живеят тук, така ще бъде тяхната вяра по-силна. И пак ще казвам, че да гледат своите задължения и да ги изпълняват. И така хора ятваха и дадоха много добрите примери, когато казахме, те ще има джамия тук. Един ахмади, този брат каза, когато на мен ми казах нещо, някой, той каза, че ела с мен и каквото ще има в къща ще ви дам за джамията. Неговата жена е японка и когато каза, че ще дадем парите за джамията, тя докарала различните неща и така те ятуваха 10 000 долари. И така и президент на джамаат Япония той написал, че на няколко хора не знаехме, че те нямат много пари.
но те, спазвайки тези пари, жертваха за построята на тази джамия и къщата на Бога. И този пари, които те трябваха да дадат, но те ятуваха и целият джамаат е дал този пари. Онези, които преди дадоха, те също дадоха по пътя на Аллах. И така и $700,000 те събраха. Едно младо момче работи всеки месец. Той дал 50,000 йен за джамията и до сега той ятва всеки месец. Децата също ятваха. Своите джобни парите дадоха за джамията. И едно момиче най-повече дал ятва. Те всичките пари, които тя спазила, и тя даде този пари за джамията. И така и жените също дадоха много ятва за джамията. Една жена даде 24 златни гривни. Една друга жена сега дойде от Пакистан. Една друга жена всичките бежути, които тя имаше от своята майка, тя ятва. И така една друга жена, която сега е дошла от Пакистан, тя също всичките бежути, които тя купи за сватбата на своята дъщеря, тя даде на джамията. Нека Аллах да благослови на всичките и да даде бъркат в техните пари и в техния живот и да те да напредват в вярата. И всички да бъдат свързани с тази джамия. Тази джамия, където те хората да се молят тук, така и да обичат един на друг. И гледайки този обич и братство, другите също да обръщат към тях. Тези съседи, които не са ахмади, те също показваха, те обичат на нас. Един японец, че много хора, гостите идват от различните държави тук. Той даде своята една много голяма къща, че и така и другите съседи ще има откровение на тази земя и много гости ще идват. Те също дадоха място за паркинг, за колите. И когато има откровение, те украсяват тази сграда с светията. И когато двама японци знаеха това, че има откровение в джамията, и те казаха, че те ще докарват светия да украсяват джамията за регистрацията на джамията, че един адвокат, който не е ахмади, той много работи. Той е помагал на джамата за законите. Атио Наджимас господин, той е много труди за тази работа. И заплата за него беше $20,000. Той каза, че безплатно ще работя за джамата и за тази джамия. И в медиите, вестниците излъчваха новините, както преди ви казах.
всичките големите известните каналите излъчваха новините, публикуваха репорт, че мусулманите, които обичат мира, Ахмади построиха джамия, че Хишошима в град те построи джамия и тази джамия построена и има 5 минаре и 500 хора могат да се молят в тази джамия. И един друг вестник пише, че за мир и за братство да има в общество. Това е работата на Джамаат Ахмадия, че повече Ахмади са от Пакистан и 15 хора от другите народи. И този джамаат помага на хората. И в цунами и в земетресенията, когато идват такива бедствия, и тези хора помагат на тях, на хората и дадоха храна. Затова това е тези са добрини, които действат по сърцата на другите. И вие сте членовете на този ислям, който разпространява мир и братство. И така да разпространява това учение, това е работата на всеки Ахмади, който живее тук. Нека Аллах да даде възможността на всички за това. И всеки Ахмади да разпространява това учение, че ислям е религията за мир и братство. И нашите джамии, то те са пример за това, че Аллах да направи така, че този народ да ста от тези такива късметливи, които да се познаят на своя Бог и да бъдат свързани с на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر